Набиване на тялото, време набиване. Латерално, крайно подално. Причината е разрастването на амиона. Виждате, че той почва да се разраства и доминира тези две набивания. Намалява жълтъчното текуче, а все повече расте амиона, докато го прекъсне и от двете светлини интердуално се получи една обща, като се слее. Като видите се малко по-малко. Това е поглед централно. Дали не се продават, може би пак ще да се много различно. Да, може пак по-долу. Тук може би да се фиксират добре сливането, с което аз подиля с ето. Това е една нечипна интерендонална глина и делчи кръгла